Ще направи тук Уругвай, повежда в резултата. Родриго Бентанкур носи радост на почитателите на Ла Селесте. Двукратните световни шампиони излизат напред в резултата още при първата възможност, която получиха в този матч. След по-амбицираното веднъж се взема с изпълнение от ъгловото флагче. Тук се стига до страхотно изпълнение и резултата е изравнен. Ако всичко е редовно, равенството е възстановено. Исмаел Коне с много акробатично, много красиво изпълнение. И отново след корнер топката попада в мрежата. Този път в абсолютно всички. Сега нов шанс за Ла Селесте. Да, решението на страничния рефер. Да видим обаче дали няма да бъде този път ревизирана тази ситуация. Сега резултат става 1-1. От Цветкавичев. Решението на страничния рефер за атака. Друго не ми обягва.